Хао! Здравейте на всички! Това е Алекс и добре дошли в моя канал. За тези, които не ме познават, аз съм живяла доста дълго време в Китай и в момента преподавам китайски. Също така искам да благодаря на всички, които харесват страничката ни във Facebook, в Instagram, в Twitter и се абонират за канала ми в YouTube. Скоро ще имам нови видеота, така че не ги пропускайте. За хората, които не знаят какво е пинин, съм създала специално видео само за историята, предназначението на пинин, така че може да видите линк към самото видео в описанието по-долу. И не забравяйте да споделяте с приятелите си. Така, нека да започнем с първите букви в пинин. Първия ред, който ще научим, е този тук. Общо взето се четат бо, по, мо, фо, но по принцип бо в думи, съчетание с други букви е б, като българското б. Пример мога да дам с думата бу, което означава не. Следващата буква е по, но е като българското п. Пример е пъньо, което означава приятел. Номер 3 е мо, въпреки че самостоятелно се казва мо, в думите се чете като м. И дума, която се сеща в момента е мейо, няма на китайски. Фо. Самостоятелно се чете фо в думи като българското ф. Дума, която в момента се сещам е фодза, което означава Буда. Този бог Буда, който е. Сега втория ред тук е д, т, н, л. Д, като българското д. На китайски дифанг. Дифанг е място. Т, тай. Тай е много. Като българското т. Д, т. След това имаме н, ниен, което е година. Като българското н. След това имаме л. Тук, в принцип, много чужденци се бъркат, тъй като го четат това л като л, л също, което е голяма грешка всъщност. Въпреки че се пише с латински букви, е като българското л. И всъщност пример е люйо, люйо. След това имаме г, к и х. Г, гол, куче. Като българското г, кол е уста. К, х, хай е море. Х. Така, нека да прочетем тази част още един път. Бо, по, мо, фо, д, т, н, л, г, к, х. До тук добре. Сега започваме с втората част. Това е джи, чи, ши. Джи, чи, ши или си. Тук нещата стават доста по-особени. Джи е като Джинан. Джинан е град в Шандонг. Това е Джи. Чингдао. Чингдао също е град в Шандонг. И пак започва с тази буква. Чингдао.
Ши или си? Ши е доста особена буква, тъй като в зависимост в коя провинция се намирате, ще бъде произнесена или като ши, или като си. И затова много лингвисти също си противоречат, когато правят транскрипции. Някои пишат си, други пишат ши. Например, аз съм живяла в Шандон и Шандон се произнася като ши, в Ханан е като си. И всъщност като пътувате, трябва да се съобразявате с това нещо, да слушате как местното население произнася тази буква си или ши и така да нагласите вашия говор спрямо техния. Иначе те няма да ви разберат по никакъв начин. Пример за думи. Шеше. Шеше. Примерно в шеше, което означава благодаря, но примерно в Шандон ще бъде шеше. В други провинции ще бъде сесе. Така че много внимавайте с специално този звук. Може да ви подведе. Втория ред тук, тези три звука са дж, дж като Джонгуо, което означава Китай. Първите две букви се използват за транскрипцията на думата Китай. Джонгуо, дж, дж. Тук имаме ч, ч, Чънгду. Чънгду е град в Китай, като българското ч. И ш, Шанхай, Шанхай, което градът Шанхай се транскрибира с първите тези две букви, като българското ш, като шао, шапка, ш, ч, като чай, чаша, дж, дж, като българското дж буквално. И третия ред, който не трябва да бъркате с този ред, е дз, ц, с. Дз, ц, с. Дз като дзай. Дзай е дзай нали, къде? Дзай на върху. Дз, дз. Тук имаме дж, дз. Дж е комбинация от дз и х. Дж. Тук имаме дз. Ц, ц. Цай, което е ядене. Цай. Тук имаме ц и х. Ч. Или цвете на български може да си го преведете, смисъл да използвате като звук, който се доближава. Цвете. С. С. Тук е с и х. Ш. Ш. Съм. Сан. И ар сан. Сан е 3 на китайски. И сега нека се опитаме да прочетем отново всички букви в първа част на пинин. Бо, по, мо, фо. Д, т, н, л. Г, к, х. Джи, чи, ши или си. Дж, ч, ш. Дз, ц, с. Последно, на което искам да кажа, внимавайте с това G и J. Това са две различни букви и се използват по два тотално различни начина. Опитайте се да ги научите наизуст, когато учите думи, ако не може да запомните, но по принцип с малко повече практика и четене и научаване на думи ще ви бъде доста по-лесно да откривате разликата между двата звука, когато трябва да ги пишете и транскрибирате думи. Също така, внимавайте, когато говорите, използвате този звук. Слушайте как китаеца срещу вас всъщност говори и си нагласете думите по този начин, че или да го използвате като ши или като си. Общо взето това е за днес. Очаквайте скоро част втора с останалите звукове в пинин. И ще бъда много благодарна, ако се абонирате за канала ми. Пожелавам ви страхотен ден и
Зайчен. Зайчен на всички.